Поста хора, аз съм Турботърпъл. Днес правя томбола в Underworld, най-добрият детекшн сервер на България. Да ви покажа томболата. Ето я. Малко ми лагва, защото в рапса ми бъгнах настройките и така. Един сет Protection 4 Unbreaking 3 и един сет Protection 3 Unbreaking 2, Potion Key, един Mage Sharpness 4, един Mage Sharpness 3 Knowback 1, Unbreaking 2, Mage Sharpness 5 Fire 2, Full Work, Golden Apple Key, легендарката тук казах ли я забравих, не знам, Potion Key, XP Bottle, Tools, тук Fortune 3, Efficiency 3, почти, така, томбот е до 30 абоната и повече няма да те, повече, по-малко 30 абоната ще изтегля томбота, когато са на 30 абоната. Тогава ще изтегля томбота. Как да се запишете за томбота? Значи, пишете запис. Тиреници или без тиреници, както да е по-удобно. Името в играта, аз съм Турботъртъл. Примерно ми пишат Турботъртъл. И това е. И пишете там някакво почти спам неща. Да, аз съм Underworld Plus. Това ще е на томбулката, това ще е за типа. Абонирайте се. Лайкните типа и късмет на човека, който ще вземе наградата.